Турист магия над Карлово. Снимай гледката, не. Първо чакай. Кочмара 2021, връх Равнец. Метеорита, при който ще отидем. Сакалица. Ехо, туристката, тук. Монте Карлово, Санта Сушица, село Левски. Там в дъното е Калофер, Домлян, Куртово, Домлян, Марино поле, язовирите, село Баня, пак Карлово, язовира на Мурла, Дъбене, Войнягово, Климент, язовира Климент, Каравелово, в дъното Богдан, Сопот с завода.